Здравейте на 15 февруари. Това е мисията новини на телевизия Черноморе. Аз съм Радослава Христова. Тема, която следим, очаква се тази вечер да тръгнат за Италия 54 контейнера незаконно внесен буклук. Реекспортът е през Пирея за Салерно. Очаква се днес да пристигне на пристанище Варна-Запад плаващия под панамски флаг кораб Юния Спир, за да натовари поредната пратка контейнери с незаконно внесен буклук от Италия. Корабът плава от Бургас за Варна. Късно тази вечер или утре ще започне първото разтоварване на кораба, а след това на него ще бъдат качени 54 контейнера с буклук. Реекспортът е през Пирея за Салерно. Още 20 контейнера също имат разрешение от районната прокуратура във Варна за реекспорт. Те са в очакване на следващ кораб. Досъдебното производство касае контейнери, които са пристигнали на пристанището във Варна в периода от 9 октомври до 25 ноември миналата година. На 9 февруари вечерта е пристигнал нов кораб, превозващ гориво по документи. Малко след това от апелативна прокуратура заявиха, че горивото идва от Италия, но изпращачът е различен, както и получателят в България е различен от фирмите, срещу които се води досъдебното производство. Той е предназначен за горене в специална инсталация и от типа RDF. Това са законни отпадъци, които могат да бъдат внасяни законно в България. Кораба чака наред, влиза тази вечер и почва да бъде товарен. Заминава обратно за държавата, която ги е изпратила. Изпратили сме съответните документи, съответните нотификации. На практика тези контейнери, които са влезли в България, обратното се връщат от страната, която ги е изпратила. Останалите 20? И предстои и тях. И тях и в Бургас имаме едни, които предстои да заминат. Всичките контейнери, които са влезли в България, с документи, които не отговарят на действителното съдържание, ще си отидат. Това, което ние правим е, ситуираме на това пристанище всички бали с отпадъци, които ще бъдат изгорени в трите циментови завода. А ако четвъртия завод се приведе в съответствие и сложи своите измерителни уреди и друга апаратура за сигурност, Бобов дол, и четвъртия, който в момента има право да изгаря отпадъци. Петия всъщност, четири в момента има три циментови завода и Сливен. При наличие на уреди и изпазване на съответствие, ще почне пети завод. Но това са отпадъци, които и България трябва да генерира, а не да ги заравя по сметища. Над 24 000 нарушения за превишена скорост са регистрирани при акция Скорост, съобщиха от КАТ. Данните са от 31 януари до 7 февруари. Само за седмица КАТ засече над 24 000 нарушители на скоростта в цялата страна. Населените места, установените нарушения са 15 000, а в извън населените 9 000. Обобщиха резултатите от акция Скорост. Най-високата скорост, която е засечена по време на операцията е в Пловдивско, е била над 170 км в час. По време на проверките са отнети 709 книжки на шофьори за неплатени глоби, връчени са над 5000 електронни фиша на водачи и пътници в автомобилите. Но скоростта остава най-честата предпоставка за пътно-транспортни произшествия. Това е трета поредна акция от началото на годината с акцент превишена скорост. Такива ще продължат, за да се упражни превантивно ефекта на контрол, който да наложи намаляване на ПТП-тата и дисциплиниране на водачите. Българския фармацевтичен съюз предлага така наречената такса рецепта. Пациентски организации обаче се обявиха против това плащане, особено в случаите, когато фармацевтите ни помагат в аптеката. От няколко години се лансира идеята пациентите да плащат така наречената такса рецепта. Наскоро от Българския лекарски съюз отново повдигнаха завесите на тази идея, като уточниха, че става въпрос основно за смяна на финансовия модел. Върху близо 75% от лекарствата по здравната каса няма никаква надценка. Това са така наречените реимбурсирани лекарства от НЗОК. При отпускането им аптеката получава такса от по-малко от 2 лева. За останалите 25% от лекарствата има малка надценка, обясниха от Лекарския съюз. Колкото по-скъпо е лекарството, толкова по-голяма е и надценката. Ако има такса рецепта, няма да има надценка. Потребителят няма да усети промяната, увериха оттам. В момента по закон фармацевтът няма право да сменя предписано лекарство на пациента с негов по-евтин аналог. И така в аптеката са длъжни да продават всички написани в рецептата лекарства, дори и повече. При една евентуална такса фармацевтът и пациентът заедно ще обсъдят кои точно лекарства са подходящи и има ли нужда да се купуват допълнителни, казаха още от Лекарския съюз.
В същото време пациентски организации се обявиха против въвеждането на подобни такси с аргумента, че по този начин аптеките ще печелят пари на гърба на пациентите. Оставаме на здравна тема. Близо 7800 пациенти от Варненска област са сменили личните си лекари през декември, сочат данните на РЗОК. Извън тази бройка, направилите първоначален избор на общо практикуващ лекар в областта за същия период са 457. През декември миналата година от правото си да сменят личните си лекари са се възползвали 7800 пациенти от Варненска област. От здравната инспекция напомнят, че освен през декември нормативните документи позволяват смяната на личен лекар да се извърши по опростена и бърза за пациентите процедура и от 1 до 30 юни, когато не е необходимо подаване на молба в здравната каса. Здравно осигуреното лице разпечатва от официалния сайт на НЗОК регистрационна форма за постоянен избор на общо практикуващ лекар. Пациентът вписва личните си данни и с попълнената регистрационна форма и здравноосигурителната си книжка отива при избрание нов личен лекар. Изборът се смята за направен от момента, в който двете страни положат подписи под регистрационната форма. Личният си лекар може да смените и през цялата година в случаите, когато смените настоящия си адрес или съответния лекар е прекъснал дейността си. Един човек загина, няколко бяха ранени късно с нощи през стрелба край популярен обект в германската столица, съобщиха спасителни екипи. Трима от пострадалите сами са отишли в болница, каза говорител на противопожарната служба. Тежко въоръжени полицаи бяха разположени около многофункционална зала Темподром, която беше отцепена. Служителите на реда издирваха няколко заподозрени, посетителите на проявата е напуснали през странични и задни изходи, докато полицията претърсваше района. До момента не е ясно дали това има връзка с стрелбата. Ето и други акценти от света в международната ни хроника. Властите в Египет обявиха първи случай на коронавирус в страната. Заболелият е пристигнал в Египет чужденец, който е настанен под 14-дневна карантина в болница. При пристигането си човекът не е имал симптоми на заболяването, но то е било установено след медицински изследвания. От Египетското здравно министерство казаха, че са взети всички предохранителни мерки и че се случи уведомен на Световната здравна организация. Заразеният китаец е в стабилно състояние. Междувременно комисия от експерти на Световната здравна организация в Китай ще започне изследванията си по епидемията от коронавируса, като ще се фокусира върху това как се предава заразата и как протича самата болест. Ще се проучва ефектът на предприеманите досега мерки за ограничаване на разпространението на заразата. Жертвите на новия вирус е повече от 1300, заразените над 63 000. Съединените американски щати са постигнали споразумение с талибаните за намаляване на насилието. То ще влезе в сила скоро за период от 7 дни, след това предстои и мирни преговори, съобщи американски представител. Това може да доведе до изтегляне на американските сили от Афганистан. Дори и без споразумение за изтегляне, американските сили ще бъдат намалени от 13 000 до 8600 тази година. Евентуално американско изтегляне от Афганистан ще бъде последвано от политически преговори между талибаните и афганистанска делегация. Косово и Сърбия се договориха да възстановят железопътни и магистрални връзки между двете държави, което е огромна дипломатическа стъпка за региона. Вчера по време на Мюнхенската конференция по сигурността, представители на двете балкански държави подписаха писмо за меморандум за изграждането на магистрала, свързваща Белград и Прищина. Тази стъпка е част от усилията за възстановяване на отношенията между страните, които бяха разкъсани през войната в Косово през 1998-99 година, при която загинаха над 10 000 души и оставиха над 1 милион бездомни. Новото споразумение идва само седмици, след като двете страни се съгласиха да възобновят директните полети между Прищина и Белград за първи път от повече от две десетилетия. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адресът ни news@черно-море.tv.
Такива бяха новините на 15 февруари в емисията новини на телевизия Черно море. Аз и екипа ви желаем спокойна вечер.